Начален съдийски сигнал през първото по време. Лудогорец в традиционното изцяло зелено ще атакува наляво на вашите екрани. ЦСКА в червено и бяло. Начало на матча. Атакуват домакините от дясно. Пазва в наказателното поле. Шанс за Лудогорец. Удар и топката минава в страни от вратата. Отлична възможност за Лудогорец да поведе в резултата. Питон се хваща за главата. Тази атака беше прекрасна. Още веднъж включването на Жоржиньо. Занев не можа да го спре. Извади топката назад Жоржиньо към непокрития Питон, чийто удар за малко да се озове в целта. Беше покрива гъваси Виталта с Чернявскас. Получи се рикошет. Това е възможно за тима на ЦСКА. Алисол овладява топката с гърди. Двама футболисти в червено бяха на изгодна позиция. Един замахна, смени посоката и решава да шутира вместо да центрира. Това се оказа грешно решение. С включването си по фланга. Веднага центрира с десния крак Сисиньо. В ръцете на Чернявскас. Трудна топка за Швиер. Алисол се включва. Малинов добре се откри между линиите. Удар от дистанция. Лек рикошет се получи при този изстрел. Не беше затруднен Пламен Илиев. А това е удара на Тиаго и намесата на Илиев. Съвсем тялото. Атака на Лудогорец. Удар от границата на наказателното поле в ръцете на Чернявска. Започнаха да разчитат на тези удари отсред. Чибота отново. Влиза навътре Чибота. Ще шутира Чибота в близкия ъгъл. Не точно. Подаване към Алисол. Той овладя. Прекрасно подаване на Алисол. Евандро! Удар на Евандро в ръцете на Пламен Илиев. Имаше и шпагат. Получи добре. Хубаво отиграване на Алисол. Ето го изстрела на Евандро в обсега на Пламен Илиев. Сисиньо легна на шпагат, но беше закъснял. Късмет за Пламен Илиев до тук. Атака на ЦСКА. Алисол. Не е там неговата позиция. Центриране към далечната града. Топката беше свалена с глава. След това Кристиан Малинов опитва да отправи удар. Ще по-назад Антон Недялков със силния си крак опитва центриране. Удар след това в страни от вратата на Чернявскас. Добър шанс за Лудогорец. Центриране към Алисол. Антон Недялков. Тук претендират за нарушение червените. Алисол продължава да се бори. Искат фаул от лагера на гостите. Стана страшно на резервната скамейка на ЦСКА. Контратака на Лудогорец. Ще гледаме внимателно ситуацията. Чибота и тактически фаул срещу него. Сега феновете на ЦСКА ще заобиколят от Драгомир Драганов, искайки нарушение за онази ситуация. Не конкретно за тази ситуация, а за онази на границата на пеналта на Лудогорец. Иначе тук Евандро фаулира Мавис Чибота. Нарушение имаше. Да видим дали има фаул тук. Ами да. Това е изблъскване в гръб. Нарушение трябваше да бъде отсъдено от Драгомир Драганов срещу Джеферсон. Гледаме от друг ъгъл. Мавис Чибота въобще не можа да играе с топката. Тя попадна в Алисол. Кешеро е с 4 гола в F5 лига и 5 попадения за него във всички турнири. Алисол подава в ляво от себе си. И веднага търси позиция на върха на атаката. Пламен Илиев обаче усети на къде от ситуацията. Тя беше трудна за него. Измъкна топката. Иво Догорец атакува. Смениха фронта на нападението си зелените. Има обаче вдигнат флаг за засада, така че атаката е спряна. Ето го точния стоп кадър. Гледаме линиите на тревата. Кешеро видя включването отляво на Чибота. Шанс за Лудогорец. Удар, който е неточен. И неговия завършващ удар. Имаше, разбира се, и други опции. Питон. Хубаво подаване. Няма засада. Мавис Чибота. Какво ще направи? Чернявска се излиза на време. Вратаря на ЦСКА се справи и се нуждае от медицинска помощ. А ние гледаме внимателно повторението. Зад централната линия изкочи Мавис Чибота, така че за засада и дума не може да става. Чибота стигна почти до аут линията, преди да се опита да взаимодейства със своите съотборници. Чернявскас обаче излезе на време и вижте колко важна се оказа неговата намеса. Двата отбора в Разград. 1-0 за Лудогорец. Удар сега от дистанция и това беше хубаво спасяване. Също беше от висока класа, както и отиграването на Сол. И Коко. Кешеро. Жоржиньо. Изпусна го Занев. Жоржиньо! Удар в ръцете на Чернявскас. Идеална удара на Жоржиньо не беше от най-прецизните, ако трябва да сме искрени до край.
Клаудио Кешеро подаде към Жоржиньо. Занев го изпусна и след тръгва да играе сами Коко. Няма нарушение според съдийската бригада на десния защитник на Лудогорец. След това Анисе подаване, удар на Чибота от воле в ръцете на Чернявскас. Кешеро назад към Анисе. Той може и да шутира. Има пространство. Удар на Анисе в страни от вратата. Не обезпокоявам. Отвориха се червените. Антон Недялков. Възможно за Клаудио Кешеро. Ударът на Кешеро обаче щеше да излезе в фаулта, ако не бе този шпагат, за да видим. Кешеро тук беше в засада. По-скоро е в засада. Центриране на Битон. Много коварно има вдигнат флаг за засада, така че дори топката да бе попадна в очертанията на вратата. Битон. Директен удар към вратата в аут. Битон. Добра идея на Битон. Хубаво подаване. Няма засада този път. Какво ще направят лудогорци? Опентоса посяга за топката. Вдига високо крака си. Триране на Вандерсон. Вижте къде е крака на Опентоса. В рамото на Клаудио Кешеро. Обегна този момент от погледа на съдята. Вижте къде е крака на Опентоса и пред погледа на Драгомир Драганов. Диего Фабрини. Добро подаване на Фабрини. Възможно за тима на ЦСКА. Спасяване на Пламен Илиев. Каква възможност за червените? Тук от този момент подаване на Фабрини в коридор към Тиаго. Той добре овладя топката. Реална алтернатива на Марселиньо е Битон. Можем да го кажем, че го заменя достойно. Край на срещата. 93 минути не стигнаха на...